Светлината на утрото идваш към мен, стихва нощния див карнавал. Чист да влезеш отново в новия ден, имаш само това, което си дал. Спомен за жажда и връх заснежен, имаш само това, което си дал. Ела, ела, кажи ми името си, името си. Преди да заспиш, ела, ела, нарисувай смъртта с цвят на липа. Имаш само това, което си дал. Здравейте, скъпи приятели! Много ми е приятно, че сте тук. Все едно, че сте в моя хол на гости. Така се чувствам. Когато уточнявахме деня и часа за нашето събитие, и Надето беше много притеснена, че всички са на море, всички празнуват един друг празник на друго място. И каза, ние сме двама, за сега аз и Тошко. Това е Тодор, който тази вечер ще бъде на пулта. И каза, само двама сме и може би няма да ти е приятно пред двама човека да представиш творчеството си. Всъщност имаше един период в моя живот, студентски. Запознахме се с едно момче, което свиреше класическа китара. И дойде вкъщи и изнесе един 2-часов концерт класическа китара само за мене. Така че чувствах се изключително благословена и специална точно. И сега мисля, че съм още по-благословена с толкова много приятелски очи срещу мене. Благодаря ви, че сте тук. Кръстила съм тази вечер невястата и женихът. Защо невястата и женихът? Защото не съм чувала по-красив начин да се изрази жаждата на човешката душа за общение и единение с Божия дух, който да я оживотвори, да я пречисти, вдъхнови за творчество, за живот и за всякакви добри неща, които тя може да стори за другите. Затова тази вечер съм ме посветила на Бого човека, който понесе много страдания за нас и за мен специално, и за да бъдем облечени в дреха от бял висон, без недостатък и без петно. И понеже тая вечер ще ви разказвам истории, най-вече. Първата история, която искам да ви разкажа, е за един цар, който поръчал на един художник да му нарисува птица. И минали много години, обаче така и художникът не е нарисувал картината. И царя се е ядосал и отишъл в ателието на художника и казал, ти така ли отговаряш на моите заповеди? Така не се подчиняваш на моите заповеди. Художника казал, заповядай, господарю, седни, след малко ще ти донеса картината. И пред него нарисувал една прекрасна птица за много кратко време. И казал художника,
А сега искам да ти представя, господарю, моето ателие. И се разходили в ателието, където имало стотици картини на птичи очи, криле, пера, клюнове, крака, тела, птици в полет, птици, които стоят. Здравей, Дари, добре дошла. И царят унемял от шедьовъра най-напред, който видял тази красива птица, която художника нарисувал буквално за минути пред него. И всички тези други картини, които видял в ателието. А художника му казал: отнеми толкова много време да изследвам и да усъвършенствам всеки детайл на птицата, за да мога сега да я нарисувам за толкова кратко време. Така че и аз тая вечер ще ви представя птичи очи, криле, крака, пера, птици в полет, птици, които са тъжни, птици, които са весели. Части от едно творчество, което върви към това да направи своя шедьовър, но не се знае. Може и никога да не стигна до този момент за шедьовъра, но поне вървя по този път. И много се радвам, че сте тук, за да мога да ви го споделя, защото няма никакъв смисъл човек да пише разни неща и да си ги държи в чекмеджето, а то наистина на бъбна стана доста голямо. И така, за благодарност, че сте тук, сега искам да ви изпея 52-ри сонет на Шекспир. Нали казахме, че с театър ще има театър сега. И поезия, и музика, и на записи, и на живо. Така, 52-ри сонет. Нека считайте, че е лично за всеки един от вас този сонет. Сърцето с радост, вярвай ми, еднаква се среща с теб и срещата очаква. Сърцето с радост, вярвай ми, еднаква се среща с теб и срещата очаква. Това беше. Да, аз предварително искам да се извиня, но преди 2 вечери имах едно друго събитие. Един климатик ми открадна гласа. Днеска се опитах да го възстановя и вчера, така че не знам доколко съм успяла. Извинявайте, че няма да звучи толкова красиво тази вечер моя глас.
Така. Да. Сега ще видите какво ще правим тази вечер. Ще бъдем свидетели на различни аудиоспектакли. В продължение на около 15 години се занимавам с аудиотеатър. Театрални спектакли с деца и възрастни, музикални изпълнения и клипове от различни други спектакли. Пиеси за деца, за възрастни, поезия. Ще ви покажа и книгите, които сме издали, включително онлайн изданията, които имаме, а те са 2 издания. Едното е Щъркел, другото е Пастелко. От 2 години имаме и второ онлайн издание за деца. И така, бих искала сега да ви пусна най-напред нещо не се получава от първия път. Да. Това са снимки от премиерата на един аудиоспектакъл от двете страни на улицата, който направихме с около 50 улични артисти и музиканти. Млади хора, студенти, които свириха на улиците не своите собствени композиции обаче. И направихме този спектакъл, за да може те да запишат свои авторски композиции в студио и да започнат да мислят да издават собствени албуми. Трябваше да го направим с 10 човека, но непрекъснато идваха нови хора, така че накрая се преброихме 50 човека в този аудиоспектакъл, изцяло авторски, наш. Опитахме се да вкараме комедия дел'арте в нашия спектакъл. Песента, която чухте в началото, е финалната песен от двете страни на улицата. Слънчевият лъч, това е една пиеса, един спектакъл по текст на Александро Попеско. Направихме с Илияна, Ива и Елена. Децата бяха 1-ви и 2-ри клас. Става дума за една порцеланова балеринка, която краси хола, обаче в един момент децата, като затварят вратата, става течение, тя пада на земята и си чупи крачето и като ненужна вещ я изхвърлят в мазата. И тя е отчаяна. Отчаяна е, обаче среща Мишлето Муф. Мишлето Муф е толкова жертвоготовно, опитва се по всякакъв начин да направи нещо добро за нея, да я развесели. Изгризва един слънчев лъч в тавана, за да проникне слънчев лъч в мазето. Извинете, разсехме се малко. Да, ще изчакаме да седнете. Да. След което идва котката. Котката се опитва да хване мишката, но балеринката пък спасява Мишлето от котката. Така че взаимно си правят едни жестове и с тази пиеска изцяло си влизаме в нашата тема за невястата и жениха. Бих искала да ви пусна от тази пиеса един танц на признателността, защото Мишлето плаче върху едно засъхнало лепило, за да може да се разтопи лепилото и да може да й залепи крачето, а пък балеринката от благодарност танцува танца на признателността.
тук вече дойде котката накрая. Но това беше и слънчевия лъч, който танцуваше с прашинките вътре в тъмното мазе. Това е една музика, която правих музиката за този спектакъл, затова исках да я споделя с вас. Иначе нямаше да знаете, че съм работила по този спектакъл и съм направила тази музика. Отиваме нататък. Радиоспектакъл Силиан Щърка, всъщност Пламен Димитров, който е тук до мен, той е участвал в живия спектакъл, който направихме по един социален проект. Участваха в този спектакъл около 36 човека, включително имаше дечица с специални потребности в него. Имахме ателиета за работа с хартия, театрален спектакъл, имахме музикално студио, имахме също и такова ателие за творческо писане. Много красиви приказки написаха децата и поради тази причина решихме, че трябва да споделим тяхното творчество и направихме онлайн изданието Щъркел, където да публикуваме тяхното творчество и да споделим с техните съученици прекрасните приказки, които написаха децата. Така че Щъркел тръгна оттам. Тяпка и белия Дамянек, това е един друг спектакъл, който и в аудио вариант сме го направили, но и на живо. Той беше социален проект с две сестрички. И така играхме го няколко пъти. В Чешкия център също беше прекрасно. Продължаваме нататък. Всяка една от пиеските има по 5-6 песни, които сме записали в студио. Даже в Тяпка и белия Дамянек участва и Миша, която се крие някъде там отзад. Тя изпълнява няколко от песните в този спектакъл. Така, с ЕСПА сме направили, тук малко набързичко ще мина, няколко аудиоспектакъла, заедно с български училища в чужбина. Омагьосаната гора, заедно с българското училище Паисий Хилендарски в Атина. Момче с крила, Вълшебното дърво, Морска приказка Блъсканица. Тук децата сами искаха да играят любими герои от приказки и затова си написахме нова приказка с всички тези герои. Дали всички тези, които ги виждате написани, те са авторски пиеси, заедно с децата сме ги писали в творческо ателие. Вълшебната арфа също, заедно с Британско-български езиков център в София и българското училище в Валенсия. Виждате ги тук децата снимани, както и плакатите. В Момче с крила участваха и деца от Пловдив, деца с увреден слух, които обаче са изключителни художници, имат там страхотно ателие. Още аудиоспектакли. Това са наши сънародници в Рим. С тях направихме на италиански една българска народна приказка от Григор Григоров. Виждате го най-горе. Човека беше на 92 години, но изключително жизнен. За съжаление почина вече, но той е български журналист, който живее в Италия и 2 пъти е интервюирал Юрий Гагарин. Нали, това всъщност ме заведе и в Италия да направя интервю с него, защото ми се стори уникално. Това са нашите сънародници, вече 3-то поколение в Италия. Виждате ги как са облечени, изключително артистични. От Ломския край са всички. В това селище интегрирани, знаят чудесно италиански. И всъщност на италиански направихме аудиоспектакъл. Звезда над Витлеем, това е една пиеска, която много пъти сме поставила тук в София. Продължаваме нататък. Маркльошницата. Това е една пиеса, която Теди Янкулов направи с неговото театрално студио и се игра близо година в студио 5 на НДК.
Една пиеска, която даде името и на книгата Маркльошницата. Книгата е с детски пиеси. 7 детски пиеси включва вътре. Интересното е, че какво означава думата маркльошница? Сигурно ще трябва да обясня. Това е дума на моя син Влади, като беше малък. Дойде при мен и каза, измислих, мамо, една дума, ама не знам какво значи, ако можеш да ми обясниш. И маркльошницата. И страшно ни хареса тази дума. Първото нещо, с което асоциирахме маркльошницата е кошница. Може би, защото има някаква рима. И оттам нататък започнахме да мислим какво означава. И може би така се стекоха нещата около нас, но непрекъснато виждахме как хората купуват вещи, които даже не им трябват. Вещи, които са някъде намалени или по-евтини, те ги купуват, защото са по-евтини, а не защото им трябват. И в един момент къщите се затрупват с някакви ненужни вещи и вещите започват да управляват хората. Така че в нашата пиеска Маркльошницата, това е духчето, което вманиачава хората да купуват вещи, които изместват центъра. Ето виждате, че цар е съборен на земята, а пък пешката с вилицата, тя е господаря в къщата. Но това е само в началото на книгата, защото в края на книгата пък виждате, че цар е все пак си е цар, а пък пешката е на земята, нали, съборена и си знае мястото. Така че човек като прочете книгата, нещата му се наместват в съзнанието. Бих искала да ви изпея една от песните. Тя е половината в стихове, като мюзикъл е. И така, общо взето е комедия, обаче така с привкус на тъга и даже имаше хора, които специално идваха и си водиха децата, за да се излекуват от манията да купуват вещи. Нали, спомням си всъщност и малкия ми син, който беше много маничък, так му се беше научил да говори. И в един магазин нали, казва, искам това една дълга опашка има и той, това искам, и онова, и продавачките. И така от опашката казаха, и майка ти няма ли да се сърди, че и продавачките искаш да заведеш вкъщи. Добре, ще ви изпея песента на госпожа Марк, която да, всъщност тя е вманиачената от Маркльошницата. Ах, милите мои, верни съкровища, какво ли съм аз без вас? Благородник без смокинг, риба в тресавище, бутилка за газ без газ. Пътник без вяра, ученик без букварче, захвърлен в реката Елмаз. Парк без дървета, дом без таванче, маза без прозорец съм аз. Ах, милите мои, верни съкровища, какво бих била аз без вас? Така, отиваме нататък. Други книги, които сме издали. Роди се дете. Това е една книжка. Само ще смъкна китарата. Една книжка от първите 4 издания на наш конкурс за Рождество Христово. Той е международен конкурс и в книжката сме публикували произведенията на деца от 7 държави. Рисунки, разкази, стихове, есета, гатанки, още който каквото беше нарисувал. Най-добрите неща сме ги събрали в тази книжка. Наистина има доста любопитни неща и как се събират 7 различни култури
но обединени от една тема – Рождество Христово. Другата книга е Пастелко в шарения свят. Пастелко е всъщност втория сайт, който ние открихме преди 2 години. И направихме също международен конкурс за детска рисунка и вътре сме публикували също детско творчество, наградените творби от този конкурс, заедно с рисунки на деца, като тук има много рисунки. Направихме Пастелко с идеята да популяризираме творчеството на децата, които печелят световни награди. Преборват десетки хиляди други деца от цял свят, а ние тук в България нищо не знаем за това. И ние решихме да ги събираме тия рисунки и да ви ги покажем, да всеки да има достъп до тях, за да стимулираме тяхното творчество и така да се удоволстваме в изключителните рисунки, които нашите деца рисуват и печелят награди по света. Другата книга, която сме издали, всъщност това са 2 електронни книги. Полет над света, отново с детско творчество. Това е пак от един от международните конкурси, които сме правили. Сме публикували детско творчество, изключително красиви приказки, красиви рисунки. Това е електронна книга. Ще стане малко по-късно дума и за тази пиеса, защото всъщност те направихме на радиоспектакъл. Другата книга е Приказка за София. Ето е приказката за София. Това е пак по идея на Влади. Той се занимава с фотография и беше снимал веднъж балеринката пред Народния театър и в фонтана. И когато пуснахме снимките, той снима много. Стотици снимки направи. И когато ги пуснахме като слайд-шоу, то стана като приказка, като филмче стана. И така се роди приказката. За София най-важните събития от историята на София по приказен начин, през погледа на балеринката, водата, която оживява, един важен господин, който присъства наблизо и който знае всичко, и едно момче, което пък има доста пропуски относно събитията, важните събития в история на София. И така, чрез диалог, успяхме да разкажем за най-важните неща по един приказен начин. И сега бих искала да ви пусна и песента за София. На запис ще я пуснем. Изпълнява едно момиче, Александра, която е от Бургас, но няма значение. Не се знае до кога ще е в Бургас. Тя. Да. Аранжимента на тази песен е на Коста Том. Златно ключе открих на тавана, близо до скрина с стари неща. От прозорчето в клоните виждам камбана, над храм Света София птичията ключето отключих капака на скрина, а вътре безброй скъпоценни неща. Извезана риза, склонки маслина, изписани ситно жълти листа, с 2 бетонца от
Тези рисунки, които виждате, са на едно 12-годишно момиче, казва се Вяра Пенчева от Габрово. И тя до този момент, тя е на 15 години вече, но има около 450 награди световни за рисунка. Нали, първата й награда е била на 4 години в Индия. Тогава печели една голяма награда. И до този момент изключително личност е тя, не само художник, но и тя е и посланник на България в други страни, в определени области и така. Посланник на мира. Продължаваме нататък. Така, това са 3 нереализирани все още нали, проекта, но много исках да ги споделя с вас. Те са готови като текстове. Питър Пан е готова като музика и като музика. Всякак е готов този мюзикъл за поставяне на сцена. Омагьосаният скитник и Себелюбивия великан са 2 драматизации. Себелюбивия великан изцяло в стихове, което съм започнала да пиша музиката върху него, но съм в начален етап, както и Омагьосания скитник. Това са 2 познати приказки. Искате ли да ги разкажем накратко? Някакъв контекст да дадем? Добре. Значи, Омагьосаният скитник става дума за един старец, който няма нищо. Той е много беден и болен и стар. И чука по вратите, за да му дадат коричка хляб. Никой не му дава, никой не го подслонява. От всякъде отритнат, гонен. И той заспива в един склад. И се появяват 3 теорисници, които казват, че там, където бъде погребан скитника, там ще бъде най-голямото богатство на този свят. И случайно това го дочува едно апашче, което решава, че ще дебне стареца, ще ходи по стъпките му, така че когато той умре, да изрови най-голямото богатство, което има на света и да стане най-голям. И започва да си мечтае. Даже тук мога да ви прочета неговата песен. Съкровището, щом намеря, ще си купя форт в неделя. Замък в понеделник, пръчицата на вълшебник. Ще си купя и кожух, бомбе и златен пръстен. Върху възглавници от пух ще лежа и ще се кръстя на ангелите снежно-бели, на милостите им безкрайни. Ще царувам безпределно, ще зная всички тайни. Света ще прекроя тогава, а пашите ще са в затвора и името си ще прославя, господар на всички хора. Това е неговата мечта, като намери нали, съкровището, какво ще прави с него. Става така, че всички хора научават за това и зарязват работата си, зарязват къщите си, тръгват след стареца с кирки, с лопати и го дебнат кога ще умре, не му дават храна, за да може по-бързо да умре. И така, в един момент обаче слиза огън от небето и изгаря стареца. И от праха, от тези огнени пламъчета, всяко едно огнено пламъче влиза в очите на хората и те проглеждат, започват да плачат. Цялата тази злина, която е в тях, изтича през сълзите им и те започват да виждат добрия човек срещу себе си. Разбират какво са направили, разбират грешката си, покайват се за това и всъщност разбират, че това е най-голямото богатство на този свят. Там, където стареца е нали, тези огнени пламъчета, това е най-голямото богатство, което ги връща на самите тях, връща човечността им. Така че това е Омагьосаният скитник, наистина много красива приказка.
себелюбивия великан сега с Пламен ще ви прочетем един отказ. Малко контексти за тази приказка. В една прекрасна градина, която е градината в къщата на великана, играят много деца. Обаче великана се връща, бил е на гости на своя роднина великан в съседното царство и като се връща и решава, че трябва да изгони всички тези деца, не иска никакви деца да има в неговата градина и загражда градината с високи зидове. След което в градината се настанява северният вятър, градушката, виелицата, всички те, нали, в моето съзнание започват да танцуват, имат си свои песни и там е вечна зима в тази градина. Извън градината идва пролетта, после лятото, есента, зима, после пак пролет и така. Но само в градината на великана е вечна зима. Един ден едно мъничко птиче пее една песен за любов. И великана се просълзява. Толкова много му подейства тази песен, че решава все пак да пусне децата в градината да играят. Пуска ги и вижда едно мъничко дете, което го прегръща и го целува. Това дете се появява за първи път. Не е участвало досега в другите сцени. И великана се разчувства страхотно. Накрая на пиеската това дете се появява с прободени длани. Виждате, на ръката му има червено петно. Прегръща великана и великана казва: какви са тези рани? Кой те е наранил така? Аз ще се разправя лично с него. Лично ще го накажа за тези рани, които ти е причинил. И детето казва: това са раните на любовта. И още днес ти ще бъдеш с мен в рая. Това е приказката. А ние сега ще прочетем един малък отказ, тогава, когато великана се завръща в дома си. Ах, колко щастливи сме тука, в тази прекрасна вълшебна градина. Тайно съкровище има в олука, бисери 300 в онази калина. Звездици растат в тревата зелена, сякаш неземни цветя подредени. Не вирее тук думата скука. Ах, колко щастливи сме тука. Вятърко на арфа свири, трили-лили, трили-лили. Чува се дум, дум, дум. Великана се завръща. Какво е това? Тресе земление? О, беда ни чака май. Великанът се завръща. От стъпките му великански стене цялата земя, сякаш 100 стада от слонове тъпчат нежната трева, а насреща им войска от тролове. Ах, мой прекрасен дом и градина, вятъра свири на окарина. Всичко, което имах да кажа, казах за 7 години на моя приятел от Корнуол важен, с когото сме малко роднини. Оскъден в мисли и в думите, Боже, изобщо не е като мене. 7 години говорих. Нямах почивка ни нощем, ни денем. Всичките 300 слова изговорих. Толкова труден език е и сложен, великанския наш език, фарфарожен. Леле, колко сложен език. Цели 300 думи юнашки. Абе, ц, бе, много прилича на северен влашки. Какво гаделичка ухото ми тук? Комар ли? Мравка ли? Думи човешки? Детски гласчета. Най-омразния звук. На Създателя най-досадната грешка. Всички вън от моята градина, като торнадо сега през всички ще мина. Леле, колко смахнат език.
300 проклятия думи конашки. АБВ, ЦЦЦ, бе, много прилича на куцка за блашки. Заспаха звездите в тревата смразена. Дръвчетата в своите премяна замряха. Огаснаха птичите песни, застенал лукът, опразнен под малката стряха. Ах, какъв себелюбив великан! Мързелан, парцалан, мърморан, забраван. Тук нямаше дума, подобна на скука. Колко щастливи играехме тука. Това е. Така, продължаваме нататък. Вече пиесите за възрастни. С Богом Надежда, Здравей Мария. Това е една пиеса, която написах в Пловдив, понеже в Стария град там всяко местенце си има своя история. Въпросът е да я видиш тази история и някак си да я напишеш. Тя е... Седи си там, само трябва да я вземеш. И аз тази история намерих в Стария град. От нея ще ви прочета едно стихотворение. В моите пиеси има много стихове и повечето са песни. Това стихотворение също е песен, Цвете се казва, но е доста трудна за изпълнение в един особен настройка на китарата. Затова сега ще ви го прочета само като стихотворение. Цвете. Между кълтачите на огън и бенда с клонските шапки расте незнайно цвете, дето е на никого и в друго време е посято семето. Тромпетът с сурдинка ходи по гърба ми с грапава ирония. Иска златната ми риза соловен кикот да разкъса. После пък ме кани в кръчмата да ме черпи с нещо глупаво. Гривнички с рубини ми дарява, обици в червено, иска в мачтите на времето душата ми като платно да върже. Приятелю, което броди между мен и теб. Защо избираш точно мен? Точно мен. Защо избираш? А имаш всичко, за което си мечтал до късни нощи. Високо място и тълпа, която вика. Да живей. И може да изглежда, че върхът под лъскавите ти обувки е пробил с рога небето. Но не. Такива върхове са лесни. Трудно е отвътре да населиш хълмовете с пролети и скитащите ти мисли, като скитащи номади в глухата пустиня, да намерят дом и пристан. Не за слава и не за бряг е вдигнат този връх, а за пробуждане. Нима изглеждам пораженец. Без гривнички с рубини, без обеци в червено. С полепнал прах от изречения и изтънели токчета от дълго бродене. И без парфюма, с който да се хвалиш сред блясъка на земните оркестри. И с тези продрани шалове, с които цял живот покривах босоногата ти същност. Наистина, което и което броди между теб и мен? Отивам данъците да платя с оно изящно цвете, между бенда с клоунските шапки и гълтачите на огън, дето е на никого и дето в друго време ангелите са посели семето. Така, продължаваме нататък с Търсете на теменугата. Това е монолог на Стария клон. Моноспектакъл е. Един клон участва в тази пиеса. Значи малко контекст ще ви дам на тази пиеса, преди Пламен да прочете финала на пиесата. Той си има идеал за жената, за която ще се ожени. Неговият идеал е идеалната жена, така да се каже, без недостатък. И живее с един манекен вкъщи, женски манекен. Ние всички виждаме колко е раздърпана косата на манекена, колко е скъсана роклята, но за него това е съвършенството. И той е кръстил Роза.
защото обича тя да го боде с бодлите, обича да го предизвиква, докато в същото време на площада идва една друга жена, която носи лилаво палтенце и която всъщност го подкрепя във всичко това, което прави мълчаливо, с мълчаливото си присъствие. Един ден тази жена не идва на площада и той се чувства изгубен. И разбира, че е пропуснал мига да се запознае с тази жена и се опитва да я намери. Всъщност това е финала на пиесата. Така че, Пламен Димитров, ти си. Теменугата. Теменугата, какво ли е станало с нея? Ами ако умряла? Не може да е умряла точно сега. Може би просто е разбрала какъв човек живее вътре в бедния клоун и се е уморила до смърт. Никоя друга жена на света не знае по-добре от нея всъщност колко глупав е клоуна. Господи, 30 години любовта е била пред очите ми, аз нищо не съм усетил. Трябвало е само да протегна ръка и... Какъв глупак съм само. Вече не мога да играя. Няма я теменугата. Не сяда вече на пейката, няма ги уния дълбоки тъжни очи, които следяха изпод старомодните очилца всяко мое движение. Чувствам се изгубен. Аз съществувам ли? Има ли ме? Или съм се разхвърчал по периферията? Не знам. Наистина не знам. Когато я усещах с крайчица на окото си, бях толкова уверен в себе си, а сега не зная дали съм жив. Това ли е да си едно с някого срещу целия идиотски свят? Срещу уния малки вълчета на площада? Срещу жените, които нямат турбички под очите си? Всичко някак си се нареждаше от само себе си. Думите, жестовете, фокусите се получаваха. Не се налагаше да насилвам артиста в себе си. Той просто изригваше от дъното на душата ми до край, със страшна сила. Цялата красота на живота подарявах на света, а сега не мога да играя. Не мога да се смея. Противно ми е да правя фокуси. Днес ударих едно дете. Дете, което ме замерваше с бомбони. В моите движения неотменно се е настанил навика. И като глист ме яде отвътре. Чувствам се свършен. Бомбоните горчат. Трябва да я намеря. Божичкота, аз дори не знам къде живее, но ще питам. Хората сигурно знаят къде живее теменугата. Ще изляза на улицата и ще питам хората. Извинете, знаете ли къде живее теменугата? Тя е една такава обикновена, незабележителна, с лилаво палтенце на раета и старомодни очилца. Какво говоря? Какво говори? Това е само привидно. Всъщност, тя съвсем не е обикновена. Поне за мен, тя съвсем не е обикновена. Тя е гледала всичките ми представления през всичките тия 30 години. Представете ли си? Простете, толкова време не можах да я разпозная. Наранявах я с глупавото си безразличие и горда суетност. Но сега е друго. Велик ден е днес, непременно трябва да я намеря, разбирате ли? И като я намеря, ще й кажа: здравейте, Менуго. Много си красива днес. Нося ти малък подарък. Една лилава шапка. Мисля, че
много ще подхожда на платото ти. Все пак и да зима. На площада е студено. Не искам да се простудиш. Ще ми свариш ли кафе? А ако искаш, аз ще сваря кафе. Ти само постой до мен. Как така? Изведнъж много ми се прииска да пия кафе с теб. Знаеш ли, по-добре е да остарееш с някого, отколкото заради някого. Искам да остарея с теб. И двамата да бъдем едно цяло. Срещу целия идиотски свят, който само чака да се изправиш и да те фрасне между очите. Да. Още от днес нека да станем едно срещу не бива да губим време. Толкова време изгубихме, прости ми. Знаеш ли, че кралиците са си умирали за лилави рокли? Аз чак днес научих за това. Един приятел Андро, той ми каза, как не съм го знал досега? Ти си моята истинска кралица. Само до теб се чувствам крал. Но бързо, защо се бавя още? Бързо навън. Хората със сигурност ще знаят къде живее теменугата. Ще тичам по улиците и ще викам: моля ви, търсете теменугата! Търсете теменугата! Търсете теменугата! Така, другата пиеса, за която искам да ви разкажа, Между мен и мен. Малко шизофренично звучи, но всъщност не е точно така. Става дума за една жена, която е българка, и един човек, който е испанец, той е архитект, той говори на испански, тя говори на български. И той се обърква и вместо да каже между мен и теб, нали, когато разговаря, той се опитва да говори на български, обърква се и затова казва между мен и мен. Но всъщност грешката е вярна в случая. Това е пиеса, която написах след продължително четене на Лорка. Така ме грабна всичко. Нямаше тогава интернет, нямаше тогава възможност да се превеждат пиеси. Всичко, което имаше в Силистренската библиотека на български и на руски, беше изчетено. И много ме грабна неговия начин на мислене. Затова се опитах и да напиша по кървава сватба. Има едни диалози между свекървата и майката. Написах музика и тази музика влезе в един диск. Аз ще ви я пусна след малко. Както и върху едно друго стихотворение, 6 струни на Лорка. Също ще ви ги пусна на запис, защото записите са много красиви. Но общо взето тя е много странна пиеса, леко сюрреалистична, защото героите в него са, или поне част от героите са кукли, друга част от героите са герои-символи. Например, единия герой, човека с цилиндъра, той гледа в огледалото, нали, казва на момиче, че я обича, но не гледа момичето, а гледа себе си в огледалото. Жената в синьо облечена, тя пък счита, че освен този миг няма друг и този миг трябва да се изживее пълноценно, нали, като философия на живота. И така нататък. И имат едни диалози в стихове. Повече от половината, нали, пиеса е нали, в стихове. И също има много музика вътре. Музиката, написала съм някои от тези песни. Те съществуват и самостоятелно. Аз си ги пея и като песни отделно. Но сега бих искала да пуснем едната песен, 6 струни, най-напред, по стихове на Лорка. Китарата кара мечтите да плачат, мечтите да плачат.
през устата и кръгла излита. И както отровния паяк, тя едра звезда си изплита. Да хваща въздишките скришни, заплували в нейната черна осикова щерна. Ще ви прочита един от монолозите в тази пиеса. Монолог на една актриса. Момъкът спря до тополата бяла. Отклонка направи пръстен венчален. Вятърът тайната слушаше вяло и в листите скри своя образ печален. Ето я, иде невястата бяла, лицето покрито с дантелено було. Вятърът скочи изведнъж като хала, открадна венчилото, ви и лудува. После на момък жених се предреши, невястата грабна, далече отнесе. Чуждата клетва пред нея изрече, затвори очите й, черни череши. Момъкът тънко ласо изплете, от праха на луната камите ковеше. В галоп се понесоха бясно конете, в гривата скрита камата блестеше. Долу, край черния вир на реката, момъкът тъмния вятър догони. Водата повлече окървавена камата. Тополата листи печално отрони. И сега ми се иска да пуснем и другата песен, за която стана дума. В темата сме. Спи ми, Чедо. Това е една песен от диск, за който ще стане дума след малко. Нека сега да чуем песента. Спи ми, върху коня едър, що да пи не иска. Спи ми, Чедо, спи ми. Черна бе водата, в мрежата отклони, стигне ли до моста, спира се и пее. Кой ще каже, Чедо, що водата крие в своята опашка по руслото злачно? Тече кръвта му
топлата му бърна в сребърни мушици, не пущя брега мокър да докосне. В планините страшни цвили само цвили, с реката мъртва под самото гърло. Ах, то склон грамаден, що не ще да бие. Ах, ти снежна болка, коню на зората. Остани ми, давай, тихия прозорец затвори. Добре, това беше, тя е доста дълга тази песен. Отиваме нататък. Покривът. Покривът е една друга пиеса. Става дума за едни хора, които се качват на покрива, за да го достроят, смъкват скелето и те остават там, остават много дълго време, забравят ги горе. Имат един приятел само, който с делтапланерил хвърля русенско варено, колкото да не умрат от глад. И така те имат възможност на покрива да осмислят живота си и важните неща в живота си. От този има един герой в тази пиеса, който е поет, който пише стихове, прави ги на такива птичета книжни и ги пуска отгоре от покрива, нали, към хората. Това са неговите послания. И понеже когато съм писала тази пиеса, имаше война в Близкия изток, сега също има такава война, и тогава той беше написал едно стихотворение на тази тема и бих искала сега да ви го прочета. Внезапно затръбиха тромпетите своите призивни маршове. Цигулките спряха внезапно, посърнаха балните рокли. И уния, които танцуваха сред рози и празнични свещи, черни ризи облякоха и черни бутуши обуха, за да танцуват в пустинята марша на носещите оръжие. И уния красиви момичета своите бални рокли захвърлиха и с черни ризи облечени носеха рози и свещи върху гробовите на танцорите. И ние се взирахме до сълзи в провесения огнен балон на слънцето по изгрев и питахме: защо, Господи? Нали за радост си създал тромпетите? И цигулките, нали за живот си ги създал? И видяхме как белите гълъби погълнаха човешката мъка и станаха черни. Това е. Вървим нататък. Пеперудена утопия. Това е също една тема, която ми е много близка и много любима. Емили Дикинсън. И бих искала да поканя Али с нея сега. Александра. Едно прекрасно момиче, много творчески настроено, творческа личност е. Тя и рисува, и пише. Беше на 10 години, когато издаде първата си стихосбирка. Така че с нея сега ще прочетем първия откъс от тази пиеса. Тя е театрална миниатюра. Кратка е, но съдържа едно към едно нещата, както тогава са се случили, които съм чела в различни статии за Емили Дикинсън. Така че има много документалистика вътре в... Тя е също куклен театър за възрастни. В моето съзнание на втория етаж Емили Дикинсън е жив човек и даже когато слезе на първия етаж, тя е пак жив човек, докато всички останали герои са кукли, марионетки.
Никога не съм вкусвала по-прекрасни сладкиши, господарке. Маргарет, има ли някой в къщата? Единствено болната ви майка, господарке. Баща ви излезе преди половин час. Брат ви Остин обеща да дойде за вечеря. Лавиния я няма. Сю вече не идва у нас. Страда от хронична меланхолия. Трябва да й напиша писмо. Не сте забравили, че господин Томас Хигинсън ще присъства също на вечерята, нали? Това добър знак ли е, Маргарет? Позволих си авантюрата да му изпратя мои стихове. Искам да зная дали те дишат. Разбира се, той ще публикува прекрасните ви стихове. А ако се случи пак както преди? Така бяха редактирали стиховете ми, че не можах да ги позная. Как въобще си позволиха? От това не се умира, господарке. Напротив, няма по-истинска от тази смърт. Това означава, че неотменно и безвъзвратно са те обесили. Завинаги. Ще заповядате ли да приготвя официалните ви дрехи, господарки? Сладкишът. Готов е. Дрехи? Не, разбира се. Много ви отива белия цвят. Приличате на булка, която се подготвя да посрещне своя любим в деня на сватбата им. Но... Маргарет, ще повторим процедурата от вчера. Опаковай сладкишите, откъсни момина сълза, зюмбюли и лютичета от градината. Ето писмата и стиховете. Постави ги вътре в кошницата. Занеси ги на Гилбърт и другите ми малки братовчеди. Нека цялата махала да яде сладкиши до насита. Какво казаха за стиховете ми вчера? Съжалявам, но вчера на връщане видях вашите стихове на дъното на кошницата. Изяли са сладкишите, но стиховете... Не ме жали, Маргарет. Няма да се щупя. Вече си имам цяла колекция от ваши стихове. Защо са ти, Маргарет? Понякога се чудя дали света има нужда от тях. Разбира се. Светът има нужда от всичко, което ние, хората, създаваме. И най-много от мъдрост. Много харесвам всичко, което пишете, господарке. Ще бъде чудесно стиховете ви да бъдат публикувани в местния вестник. Искам да ми обещаеш нещо. Да ги изгориш след моята смърт. Как се обещава такова нещо, господарке? Не мога, не бива. Пък и е по-вероятно вие да ме надживеете. Какви ветрове са ви в главата днес? Маргарет, ти си северният вятър на семейството ни. Какво щях да правя без теб? Северният вятър. Считате ме за част от семейството? Разбира се. Харесваш стиховете ми. Никой друг не ги чете и не ги харесва. А и ти върна дома в дома ни. Само ако биха ги прочели, щяха да ги харесат. Едва ли. Стиховете ми не са от този свят, който ми е толкова безинтересен. Не го разбирам, Маргарет. Надничам в него и се взирам и не виждам нищо. Протягам ръката си и се опитвам да го докосна, а пръстите ми преминават през празно пространство. Няма нищо. Само въздух. Много четете, господарке. Но внимавайте баща ви да не види, че четете Шекспир. Ще си изпатите зле. Само Шекспир и Библията му стигат на човека. Всичко останало е суета и гонене на вятър. Маргарет, кошницата е готова. Ще им носим сладкиши и стихове, докато започнат да ги четат. Побързай да не стинат сладкишите. Това е. Така, следващата пиеса, Болеро. От тази пиеса малко контекст за нея. Тази пиеса е написана по истински случай, който ме разтърси така много сериозно. Става дума за една жена, която прощава на убиеца на своя син и му завещава дома си и всичко, което притежава. Нещо, което ми се стори нечовешко. Всъщност, те са били приятели, двамата, убиеца и сина й. Били са приятели, но в един момент на умопомрачение се случва така, че той извършва убийството. И така, сега ще ви прочетем един отказ от тази пиеса. Пламен тук дори не само ще чете, ами ще играе. Тук гледам разни... Красавица ще разни... ли красавица? Ето ти е красавицата. Обаче, ето така сега ще стане.
Не ми трябва озвучена, просто ми трябва като... Да. Да, ето така. Така, улицата. Пред входа на един блок е спрял ангел, 42 годишен мъж, с омачкани и мръсни дрехи, брадясал прошляк. Държи в ръцете си тяло на китара без струни и свири ритъма на болеро от Равел. До тук, добре. Такава китара за 5 лева, къде ще намериш? Всичко има на битака, каквото поискаш. На далавера съм от всякъде. Само струни няма. И пари за струни няма. Как ли ще звънне тая красавица направо, ще ми вземе акъла. Нали така, хубавице? Толкова години съм сънувал как прокарвам пръсти по тялото ти. Студено е дявол да го вземе. Трябва да си потърся подслон. Днес наблюдавах много внимателно една жена на улицата, просякиня. Преправаше си гласа и така леко на фалцет. Беше вложил в гласа си най-плачевните нотки, на които е способна, за да получи внимание и съжаление. Разбира се, и пари. Така. Моля ви се, дайте ми малко стотинки. Детето болно лежи вкъщи. После като я питах, каза, че успявала да преживее добре с изпросените пари. Ще трябва да се науча и аз. Поне на първо време. За сега една топла супа на ден в църквата ми стига, но нататък ще направя репетиция. Господине... Не. Трябва да се обръщам към жените. Никой мъж няма да ми обърне внимание. Госпожо... Хайде, протегни си ръката напред. Отвори шепата си. Стойката леко приведена. Приготви се да се поклониш. Тъй де, на бъдещите си благодетели. Отвори юмрука си, ти казвам. Къде ще отидеш, че няма да си отвориш юмрука? Няма да се инатиш, че... Иначе ще умреш от глад. Отново. Госпожо, моля ви, подарете левче на бедния просяк. Ужас просто. Да се храниш със съжалението на хората. Това направо е... Няма друг изход. Хайде пак. С още по-чувствен глас. Госпожо, моля ви, нека да са стотинки. Цял лев не бих имал смелостта да поискам от вас. Не, че ми е много приятно да ме спират такива като тебе на всеки ъгъл, но ето ти левче. Извинете, госпожо, аз просто репетирах. Сега не прося пари, но утре... Благодаря ви за щедростта, обаче, моля, приберете си парите. Извинете. Репетирате на улицата? Вие сте артист? Това е интересно. Не точно, но всъщност може и така да се каже. По-скоро съм нещо като писател. Трябва да измисля история, чийто главен герой е един окаян човек, който не знае какво да прави с живота си. Финалът, разбира се, трябва да е добър. Но вие казахте, че репетирате? Да, репетирам как би говорил този човек, за да го опише по-добре в романа си, понеже трябват ми струни, разбирате ли? Главният герой на моята повест е един човек, който няма дом, не го бива за никаква работа, един такъв саможивец, смотаняк, ужасен човек. Никой не го обича, не за друго, просто няма никой около себе си. Как така? Това не е възможно. Примерно, бил е в чужбина и се е върнал. Не му е провървяло, ама никак. Съсипан от всякъде. Няма пари да си купи струни. И какво? Да речем, появи се някоя благодетелка и му даде пари за струни.
О, вие сте толкова добра. Синът ви сигурно е много щастлив с вас. Аз нямах късмета да имам. Защо говорите за сина ми? Питам, защо? От глупост. Вярвайте, по никаква друга причина. Човек като няма за какво да говори, говори за синове, за майки. Моя герой, например, на всичкото отгоре няма майка. Умряла е, когато той е бил бебе. Извинете. Разгневих се без причина. И какво ще прави после вашият герой? Как какво? Ще свири на улицата и така ще си изкарва прехраната. Достойна професия. Да ти дам пари за струни, но преди да съм завила за тъгъла, вече ще си ги изхарчил за ефтино вино или ракия. Не. Вие не разбирате. Аз не пия. Говорите така, защото дрехите ми са такива стари, скъсани. И си мислите, на той, дето на човек не прилича, мога да му кажа нещо обидно и това си е вреда на нещата. Добре, зарежете това, довиждане! Утре ще ти донеса струни, писателю. Тук, на същото място, по същото време. А сега, извини ме. Не ми вярвате, значи, а? Утре може и да ме няма тук. Ще си стоя вкъщи, ще лежа върху пухените си възглавници и ще си чета любимия роман. Пред камината. Вкъщи. Да. Вкъщи. Като натрупам повече кашони, един върху друг, няма да е толкова студено. Даже и покривче си имам. И китара. Без струни, ама китара. Направо съм аристократ. Добре, продължаваме нататък. Само споменавам за занемелите камбани и Морето на съзнанието. 2 драматизации, които съм направила по разкази на Елин Пелин и по новелата на Владимир Свинтила. Няма да се спираме на тях, макар че това са изключително интересни текстове, както и препоръчвам горещо да прочетете Морето на съзнанието. По истински случай също е написана новелата за една жена, която не говори, не чува и не вижда. И по какъв начин няколко човека посвещават живота си, за да научат да говори, да има връзка с нашия свят. И тя започва да говори пред много хора, научава се да говори, научава се да мисли, почва да пише книги. И това е изключителен труд, докато в същото време има и една втора линия в новелата, когато се отнемат човешки животи в градинките и парковете на София, и което се случва за секунди. За секунда може да се отнеме човешки живот и колко усилия, колко години са необходими един човек да излезе от тъмнината, от морето на съзнанието, както казва автора, за да стане пълноценен човек. Отиваме нататък. Музикалните проекти, много набързо. Вяра, това е един проект по стихове на Вапцаров и на други поети от европейски страни, които са паралелни на Вапцаров в отделните страни. Тази песен, която чухте, "Спи ми, чедо", тя беше от този диск. Сега искам да ви пусна още една песен от този диск. И това е песента "Пролет". Мене би леко, като никой път, чувствам се ефирна
Сега аплодисменти за певицата, която се крие там отзад. Михайла Петрова. Така, добре, продължаваме нататък. Един проект международен, Река за утре, с български и румънски бардове. Бяхме направили едно подвижно студио в хижа до Дунава. Около 15 български и румънски артисти и там направихме този диск за 3 денонощия. Направихме си студио. Едни готвят, други спят, трети записват и така нататък. Нали? Хождение по буквите. Моят приятел Иван Ненков нарече премиерата на Хождение по буквите Бард опера, понеже се опитах да я направя наистина като една малка опера, която продължава 26 минути. И след това не ми стигна това, но реших да си напиша и аз текст за една такава Бард опера. И това е приказка за възрастни, която продължава около 40 минути. Сега тя е доста сложна. Аз мога да ви прочита малък отказ от нея. Седем са щурците на утрото. Свират 7 живи цигулки. И блеснаха мечовете, щитовете звъннаха и небето падна долу под копитата на конете. И силни бяха всички земни армии, но те не можаха да спасят царете. Напразно препускаха всички коне, защото имаше страх от смъртта. От последния удар на часовника имаше страх. Тъй било е, но тъй ли ще бъде? И царят на царете извика: свърши се. И поведе бяла конница без пагони и ранг върху бели жребци. И вместо мечове и саби в ръцете им писнаха гусли, флейти и цимбала. Всичко зелено избоя и стана хляб. И хиляди религии изгубиха имената си. Мирът изисква сили да преминеш със стъпките Христови в този свят. Без властта на суетата пищна, величията в тебе ще умрат. Ако положиш своето малко рамо да стъпи другият, да стигне пръв, върха, към който цял живот пътуваш, това ще значи, че си победил. И чух тогава сърцата човешки да стенат от болка, без да познават гласа, който вика: ела и живей. И приличат на жадните в пустинята, дето изливат водата си на пясъка. И приличат на слепите, които избират ръждясалия накит вместо златния. И приличат на безумните, които се обричат на смърт и презират живота. И скакалци пояждат хляба им, и зверове пият водата им, и нямат надежда в душите си, и няма кой да ги утеши. Очите ми видяха това и плакаха, но не със сълзи на отчаяние, защото се учех на милост. Далече зад мене остана долината на мрачната сянка. И огнена стена се издигна зад мен и нямаше как да се върна. Свърши се. И бурята разкъса завесата на храма и ме прообърна цялата. Всичко в мене се размести и се подреди отново. Събличам земната си правда като стара дрипа и обличам бяла дреха. До мене търпеливо чака моят кон. И ето конница препуска на бели коне и бели мантии летят като бели гълъби. И облак ги отнесе на небето. Бял облак ги отнесе на небето. Така, искаме сега да пуснем една песен. По-добре са двама.
по-добре са двама, отколкото един, понеже те имат добра награда за труда си. Защото ако паднат, единият ще вдигне другаря си. Но горко на оня, който е сам, когато падне и няма друг да го вдигне. И ако легнат двама, заедно ще се стоплят. А как един ще се стопли самичък? И ако някой надвие над един, който е самичък, двама ще му се опрат. И тройното въжене ще се скъса скоро. И тройното въжене ще се скъса скоро. И тройното въжене ще се скъса скоро. Така, много са нещата, затова няма да ги пускаме целите. Архипелаг преди 2 години издадох един двоен албум по стихове на Гриша Трифонов. Може би никой поет. Много благодаря. Имах нужда от това. Да, благодаря ти. Няма друг поет, който до такава степен изразява моя вътрешен свят. Може би затова... Да, благодаря ти. Може би затова много лесно изнамерих и музиката в неговите стихове. Те са дълги, трудни за четене и някои казват, че... даже самия той казва, че няма как да се пишат песни върху негови стихове. Това изобщо не е вярно. Има много музика в неговите стихове. Има ги песните в YouTube. Единият албум, понеже е двоен, единият албум е Архипелаг, съм го кръстила, а другия Зелена повест. Зелената повест е по една поема от 7 части и в тези песни има една обща линия, която върви през всички произведения, така че стана пак едно комплексно такова музикално произведение, но сега отиваме нататък. Неделя, етноалбума, това е също един проект, който не успях да реализирам. Сега бих искала да ви пусна една песен Калина в изпълнение на моите приятели от .bg. За този проект искам да ви кажа, че има около 20 песни, които са авторски, но са написани по текстове, старинни български текстове, които стоят в дебелите книги. И така, имаше един период в живота си, дето много се рових в тези книги. Те са прекрасни стихове, прекрасни текстове, които обаче някакси не ги познаваме. И с това реших да ги възкреся, като напиша нова музика върху тях. Всички тези песни имат имена на жени. И така исках да се казва Неделя, не като ден от седмицата, а като женско име. И така, да. Калина.
Концертен замък. Тази песен, румънците много я харесваха тази песен. Ходили сме много често в Румъния на фестивали и нали, още като я чуха, искаха да преведем текста и казаха: о, колко красива песен, с такъв грозен финал като текст, нали, сърцето му, точно куршума попаднал в неговото сърце. И ние сега почваме да обясняваме. Ма не, това е символично, нали? Не е, че тя действително го е застрелила, извършила убийство, нали? Не е така. Тя просто в неговата гордост е стреляла, нали? Така, е пронизала неговата гордост, така да се каже. Разбраха и вече нямахме проблем с тази песен. Да. Добре. Да, малко трудно се общувахме с тях. Така, тук съм сложила за напомнене, че преди 2 години направихме един куклен спектакъл в Стара Загора. Самодива с изцяло етномузика, нещо, което на мен беше изключително приятно. Нали, близо час, нали, музика, инструментали и песни, които вървяха почти през цялото време на спектакъла. Така. Уморихте ли се? Сигурно. Не знам колко е часа, не знам колко време мина. Абсолютно, да. 8:32. О, край. 7 да, приключваме. Значи сега да видим нататък. И това е последния аудиоспектакъл, който направихме. Исках от тук да ви пусна последната песен, която се казва Мое небе. Пускаме, да. Сапфир от
града на царя, облачен плащ хоризонтът облича. Звездни коне в небесната нива тичат, с огън името ти изписват името на живота. Аз и ти едно сме. Аз и ти едно сме. Мое сърце рубин от скръбта на царя, по своя блуден син да се завърне. Колко пътеки в тебе своите посоки спряха, само една е към дома, твоят баща на прага чака. Аз и ти едно сме. Аз и ти едно сме. Моя любов, колко време страда, колко рани кървят, но до смърт пак остана вярна. Ти ме повика глас от небето, аз отговорих стон от земята. Сняг вали над хълма, сякаш булчинска премяна, тихо чака невястата своя възлюбен. Аз и ти едно сме. Аз и ти едно сме. Това беше, мили хора. Благодаря ви. Беше ми изключително приятно. Надявам се да не съм приспала някого. И така, ако искате нещо да си говорим, нещо, ако искате да кажете вие. Моля? Нещо да изпееш. Аз направо съм останала без глас. Нещо да ви изпея. Добре. Съвсем за финал вече. Една театрална песен. По стихове на Борис Христов. Просто ми е най-любима и не мога да не ви я изпея. Кой събужда пръв петлето, рогът на луната? А къде ли спи връбчето, крие се в трохата? Може ли дърво да тича, то е още малко? Чули думата обичам, сигурно е нещо бяло. Черквата не знае ли умора, тя е много силна. Май човек лежи на двора, паднало хвърчило. А защо камбани бият, да ги види тишината? Те хвърчилото ще скрият под земята. И ще стане слънцето зелено, щом е зад трева укрито. Но защо тогава сме родени? Трябва да попитам. Трябва да попитам. Хей, камбани, по
кажи съборен, за какво дивя в небето и летя като совалка, и защо съди дървета, щом в дърво го оковаха. За какво кръстосва океани и в пустините гладува, и защо кова камбани, щом камбаните не чува, щом камбаните не чува. Но и аз не чувам нищо, тихо е, като в рая, никой май не знае нищо, никой нищичко не знае. Но и аз не чувам нищо, тихо е, като в рая, никой май не знае нищо, никой нищичко не знае, никой нищичко не знае. Това е. Благодаря ви. Мисля, че не бива да спекулираме повече с гостоприемството. Маргарита се казва. Маргарита Друмева се казва. Да. Да. Някои от гостите виждат за първи път Марги. Да, има двама-трима. Такива, иначе много се радвам, че е с приятели. Еми да, какво да кажем повече? Аз искам да ти благодаря за цялостното ти творчество, за всичко, което си направила. Искаш ли да седнеш? Значи Марги от хората, които толкова много твори, че ние от 2023 не можем да я видим, да й дадем една малка благодарност за големия труд в музикалния ни конкурс. Това е едно от малкото големи неща. От многото големи неща, извинявайте, много се вълнувам, от многото големи неща, които си направила. С огромното си сърце и много ти благодаря. И аз благодаря страхотно. За още много и много и много. Тук са идвали цели школи и хора, които са били вдъхновени, докоснати от това, което правиш. И винаги го казват и са ти много благодарни. От тяхно име искам да ти благодаря за всички конкурси, за всички творби, за всички спектакли. Аз даже ума ми не може да побере всичко, което си сътворила и цялата радост и вдъхновение, което си донесла на хиляди по хиляди хора. Затворена вкъщи, винаги отказваща покани, защото работи, защото има конкурси, защото има работа. Едни големи аплодисменти хора за този голям човек. А вие познавате ли се помежду си? Това е много важно. Ето, например, тази жена, не знам дали я познавате. Това е Мариола Георгиева. Тя е директор на Българското училище Азбуки в Рим и Колеферо. Преди малко ви показах. Не дойде за твоя момент да видиш твоите деца. Тук съм ги снимала, съм ги показала. И приказката за... приказката на господин Григор Григоров. Виновница за да? много неща. Някъде беше в началото, но представихте дори книгата с детски рисунки, които са спечелили международни награди. Две са. Да, става дума. Аз си мисля, според мен те би трябвало да получат по-голяма гласност сред много други деца и в цяла България. Дали имат тази възможност, мисъл, някаква културна институция да финансира това вече по-централизирано? Ние сме културната институция, направихме цял сайт, всеки може да види тези рисунки, иначе нямаше къде да ги видите. Те като отидат на конкурс в Америка и повече не се връщат тия рисунки, дори не си ги снимат някой път. Защото те всяка седмица участват и получават награда.
всяка седмица изпращат на конкурс, получават големи награди и така толкова бързо всичко минава, няма време за една такава статистика да се води. И затова ние решихме, че можем поне една част да спасим и да ги съхраним в нашия сайт, нали, Пастел, който тук мога да ви раздам малко такива листовки, където да видите къде може да влезете да ги разгледате. Само на сайта, т.е. това трябва да получи за мен реклама по всички училища в България. Някакси така да стане съвсем популяризирано. Значи, нямам нищо против. Само имам една молба към вас. Ако може денонощието да стане 48 часа, с удоволствие. Нали? Ще го направим това. Може за 2 денонощия. Да, може. За 2 денонощия. Да. които да помогнат разпространението? Да, разбира се. До 18 годишна възраст. Да. Тези нататък вече не ги следим, защото те учат. Да, учат вече в университети и там вече всеки си поема пътя някакси, но до... Работим с 10 големи школи в България. Някои от тях имат по 300 деца. Да, и ето сега даже днес точно прочетох пак за едно изключително постижение на децата от Попово в Испания. Там са на пленер и са на първо място. Пак са обрали наградите. Всичките. Да, и така въобще са изключителни са художници имаме. Отрано и сред децата, а и сред техните родители, първо българската нация ще придобие по-голямо самочувствие за своето място. Ами, вие ако искате да помогнете за разпространението, може да си купите тази книга Пастелко. Нали, тук я има, аз също мога да ви я продам, но повече не подарявам, защото, нали, знаете онази история за човека, дед купувал вафли по 15 стотинки, ги продавал за 15 стотинки и го питали, абе, каква ти на тебе да лаверата, купуваш за 15, продаваш за 15, той е казал, бе, карай бизнеса да върви. Че и моята работа, ама моята още, да, аз ги финансирам и после ги подарявам. Така че не подарявам после. Повече. Шегувам се. Случва се и да ги подаря. Да? Не. Всъщност с това ателие, мисля, че имахме няколко публикации заедно в... Да. Да, работим с много организации. С тях мисля, че имахме няколко публикации преди години. Нали, представихме там тяхна книга и така. Да. Добре, хора, официално закриваме събитието и така. Можем да си говорим, разбира се, да.